Какво стана сега? Лош палец. Лош палец. Лош палец. Лош. Ева, колко голяма ще пораснеш? Толкова ли голяма? И няма да си смучиш палеца, нали? Няма. Няма да смучиш палеца. А? На колко годинки ще станеш? Покажи на колко годинки. Покажи на колко годинки. А? На една годинка ли? На една?